Някога чудили ли сте се как се създават гласовете в някой от любимите видеа в YouTube или пък в аудиокнигите? Днес ще се потопим точно в тази технология, която прави всичко това възможно – преобразуването на текст в реч. Принципът всъщност е доста прост. Изкуствен интелект взема написан текст и го превръща в невероятно естествено звучащ глас. Звучи като нещо от научната фантастика, нали? Но истината е, че тази технология вече е буквално навсякъде около нас. Често без дори да го осъзнаваме. И така, къде точно? Оказва се, че е пред очите ни. Гласовете зад кадър в някои от любимите ни YouTube канали, много е възможно те да са генерирани от компютър. Автоматизирани подкасти, аудиокниги. Всичко това става възможно благодарение на тази технология. Тя позволява светкавичното създаване на аудиосъдържание на множество езици, което отваря един изцяло нов свят от възможности за творците. Ето набързо и как ще разгърнем темата. Първо ще видим какво точно е този глас на изкуствения интелект. След това, как работи самата магия. Ще разгледаме инструментите, процеса на създаване, плюсовите и минусите и накрая един поглед към бъдещето. Готови ли сме да надниквем зад завесата? Хайде! Добре, нека започнем от самото начало. Какво всъщност представлява този глас, генериран от изкуствен интелект? Накратко, става дума за технология, известна като текст в реч, или на английски TTS. Тя използва изкуствен интелект, за да прочете на глас каквото и да е писмен текст. Но тук идва изумителното. Днес може да се създаде аудио с професионално качество, без микрофон, без студио, дори без да се използва нечий собствен глас. Помислете само, това напълно променя правилата на играта за всеки, който иска да създава аудиосъдържание. Може да изглежда супер сложно, но всъщност процесът за тази технология е доста елегантен. Хайде да разкрием как точно се случва тази магия. Всичко се свежда до 3 основни стъпки. Първо, анализ. Системата прочита текста точно както би го направил човек. След това идва интерпретацията. Решава къде да има пауза, каква да е интонацията, почти като актьор, който репетира ролята си. И накрая – генерирането. Изкуственият интелект създава самият звук. А това, което е наистина поразително, е огромния скок в качеството. Помните ли старите гласове от GPS-навигаторите? Роботизирани, монотонни, направо безжизнени. Днес е съвсем друга вселена. С инструменти като Eleven Labs вече говорим за реалистични гласове, които предават емоция, които дишат, които са почти неразличими от човешките. Добре. Теорията е ясна. Но как може да се приложи на практика? Нека разгледаме с какви инструменти разполагаме, за да създаваме аудио. Хубавото е, че има за всеки го по нещо. За бързи и лесни задачи, като озвучаване на кратко видео, има прости онлайн платформи като PlayHT. За тези, които създават съдържание за социалните мрежи, инструменти като Canva и CapCut вече имат вградени функции. А за наистина сериозните, мащабни продукции, като цели аудиокниги, вече се намесват гигантите като OpenAI и Google. Сега нека видим процеса стъпка по стъпка. Как превръщаме един обикновен текст в завладяващо аудио? Процесът е доста интуитивен. Всичко започва с текста. И това е може би най-важната стъпка. Текстът трябва да е написан, за да бъде слушан, не четен. След това идва забавната част. Избира се глас, език, акцент, стил. Третата стъпка е самото генериране, където се правят финните настройки на скорост и интонация. И накрая – готово. Остава само да се експортира файла. И за да бъде резултатът наистина добър, ето няколко хитринки. Кратките, ясни изречения вършат чудеса. Пунктуацията е най-добрият ни приятел. Тя създава естествени паузи и ритъм. Добре е да се тестват няколко различни версии, за да се намери перфектният звук. И накрая, малко музика за фон или някой звуков ефект могат наистина да издигнат продукцията на друго ниво. Разбира се, както всяка технология, и тази си има своите силни и слаби страни. Нека ги разгледаме обективно. Предимствата са очевидни. Спестява се адски много време и ресурси. Но, разбира се, има и едно но. Предаването на фини емоции все още е предизвикателство, а понякога има и грешки при произношението на по-сложни думи. И тук стигаме до сериозната част – етичните въпроси. Възможността за клониране на глас повдига много притеснения, за които трябва да се замислим. И така.
Накъде ни води всичко това? Как тази технология оформя бъдещето на аудиосъдържанието? Заключението е ясно. Преобразуването на текст в реч вече не е просто някакъв експеримент. Това е изключително мощен и достъпен инструмент, който пренаписва правилата. Той дава възможност на всеки с добра идея да създаде висококачествено аудио и отваря вратата към много по-голяма автоматизация в медиите. И това ни остава с един финален, доста провокативен въпрос. С темповете, с които тази технология се развива, ще дойде ли ден, в който изобщо няма да можем да различим генерирания глас от човешкия? И какво би означавало това за бъдещето на общуването, на доверието, може би дори за самата ни представа за това какво е да си човек? Това е въпрос, който определено си струва да си зададем.